Намирам се на една арея до пътя, където се намира един бараж на река Ебро, където на времето арабите са почнали да строят бараж, за да хванат голямата вода на Рио Ебро, на река Ебро, с цел да се поливат градините надолу. От тук надолу е устието на река Ебро, където река Ебро се влива в Средиземно море. Реката е дълга 930 км и минава през цяла Испания. Тук горе има карта на реката, от който минава. В момента се намираме за град село Херта. И сега ще видите съоръжението. Това е другата долу, между другото тук минава и участък от пътя на Сантяго, за Сантяго или Камино де Сантяго. И сега да видите и самото съоръжение. Преди време бях спрял на това място за почивка и един човек ми разказа ето е съоръжение Следването на долу е забранено. Това е електроцентрала, с която минава голяма част от водата на Ебро. И на времето този бараж е започнат да се строи от арабите. И между другото тук е един проход, където след като не са им стигнали парите да построят този канал, който е от дясната страна. За това нещо става въпрос. За този канал арабите са направили нещо като митница и са събирали пътна такса от преминаващите пътници, за да съберат достатъчно пари и да построят този бараж. Където се хваща голяма част от водата на река Ебро и с която вода се поливат портокаловите градини. Не само портокалове, надолу има и оризища и така нататък. От другата, последствие, на другия край на баража, където се вижда в дъното, е построен и ляв канал на река Ебро, който също отвежда води от река Ебро за градините, които са от лявата страна на реката. Реката се влива в Средиземно море, една огромна делта. Където се произвеждат огромни количества плодове и зеленчуци. Аз съм спрял тук наблизо. И това е канала. Надолу има къщичка за поддръжка. И полицайите са спряли от татка. А дъното е зоната за почивка. Направили са хората арея за почивка. И там е моя камион. Чао за сега.